Здравейте, приятели! Казвам се Емануела Стоилова и повече от 10 години работя в областта на обучението на деца с зрителни проблеми и множество увреждания към Софийското училище за деца с нарушено зрение Луи Брайл. Децата с множество увреждания са част от нашето общество и макар, че понякога забравяме, че те съществуват, тях ги има. Това са всички тези деца, които освен зрителен проблем имат и съпътстващ такъв. Би могъл да бъде моторен или двигателен, би могъл да бъде нещо свързано с проблеми в сензорната стимулация или интеграция, както и някакви допълнителни генетични синдроми. Това са наистина много тежко увредени деца, но усмивката от техните лица е също толкова силна и завладяваща, както и усмивката на всяко едно дете без проблем. Много сме благодарни за вашият ентусиазъм и желание да помогнете на тези деца. Всичко това, което вие ще изработите, всички тези сензомоторни стимули, които ние ще използваме в работата си, ще ни помогнат да подобрим качеството на живот както на децата със специални образователни потребности, така и на техните семейства. Благодарни сме и за това, че вие успяхте да отделите от времето си и със своя труд бихте могли да помогнете да се подобри нашата работа, да бъдем в крак с световните тенденции и да вървим напред. Благодаря ви от името на целият екип, от името на всички специалисти, които работят в училището за деца с нарушено зрение Луи Брайл, от името на всички родители и от името на ръководството. И не на последно място, благодаря ви от свое име като човек и като професионалист.